Ей, Низамов, да вземеш да махнеш тази публикация, бе. Как ще казваш ти, че полицаите пият с нас кафе, бе? Мухльо, ще дойдем, ще ти наритаме краката и задника, няма мога да си седнеш 3 дена, ще ревеш от болки и синини, бе. Бургаските полицаи не са мутри и не пият напитки с престъпници. Махни тази публикация, защото не се знае какво ще ти се случи в подземието на някой бургаско репил. Може да ти прочитат правата там долу.